Родният Буда освободи енергията у хората и хората, свободни и щастливи, удариха го на просия. Мало и старо, пило и патило, ръка протягаше напред. Хляб, бате, хляб дай, викаха всички в хор и чакрите им куркаха без спир. А Буда ведър и щастлив развяваше на тях ту магистралка, ту салонче и все забравяше за хляба. Аз не съм никакъв само премиер, малък, някакъв. Но няма да ми говорите така. Няма да ми говорите, може се карате на мъжа си, на любовника. На мене няма да ми говорите. Вижте го каква е Гуда, ама много му отива. Той е победен от Буда и от Кришна и от Шива. Че при него всяка чакра е поне 1000 акра. За да гледа там картофи и дървените философи. Чакрата хипертонична сила дава на юнака. Той държавата къмпична и congratulations чакра. Чакрата хипертонична сила дава на юнака. Той държавата къмпична и congratulations чакра. Има дисциплина на пруска и американско его. Квото хване, друг го пуска, няма лабаво при него. Има дисциплина пруска и американско его. Квото хване, друг го пуска, няма лабаво при него. Той преследва всяка цел с тактика една и съща. Всичко взема при сърце и обратно го не връща. Всичко взема при сърце и обратно го не връща. Ех, елате и ни вижте, как на някое летище и Хамас и Хизбула, правим ги на тра-ля-ля. Пей сърце за него, пей тупа лупа, яма здравата, не човека Прометея, огъня гори държавата. Пей сърце за него, пей тупа лупа, яма здравата, не човека Прометея, огъня гори държавата. Да, направо е обречен, да е винаги и сърдече, за това като за двама правят му кардиограма. Той направо е обречен, да е винаги сърдечен, за това като за двама правят му кардиограма. Гледа той в перспектива, нищо друго днес не чини, реже лети и открива детски ясли и градини. Гледа той в перспектива, нищо друго днес не чини, реже лети и открива детски ясли и градини. Веят бури, веят хали, а на нас ни става жегаво. Види ли деде го гали, щото може да е негово. Ей, народе, хвърли капа, ако пак прескочиш трапа. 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 Уведомява се целокупното население, че купуването и продаването на гласове е престъпление, което се санкционира здравата, за разлика от ограбването и съсипването на държавата.